В щастлив момент от своя живот. Опиши ми този щастлив момент. Виждам сватбата ми. Да, опиши ми това, което виждаш, което ти прави впечатление. Кажи ми. Как изглежда той? Тогава беше с дълга коса. Костюма му какъв е? Черен. Така. Нещо друго прави ли ти впечатление? Привлича ли ти погледа, вниманието? Много е щастлив. А ти как се чувстваш? И аз съм щастлив. Добре. Продължаваме да се връщаме назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вече си на 14 години. Опиши ми как изглеждаш и как се чувстваш на 14 години. Училището виждам. Какво виждаш там? Коридорите. И върху какво пада концентрацията на вниманието ти? Разсеяна съм, отнесена съм. Така ли се чувстваш вътрешно? Разсеяна, отнесена? А външно как изглеждаш? Една червена коса. Къса или дълга? До раменете. А облеклото ти какво е? Такви тенишки раздърпани. На цвят какви са? Зелено виждам. Да. Смятам, че съм грустновата. Не ме харесват. Защо? Каква е причината? Различна съм. В какво се състои твоето различие от другите? Първо външно. Червената коса, лунички. А душевно? И другите са странни. Аз се ровя в себе си надълбоко, а пък те някакси... По-повърхностно. Да. Така е. Добре. Продължаваме да се връщаме от 14 годишната ти възраст назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вече си на 10 години. Опиши ми как изглеждаш и как се чувстваш на 10 години.
училището и щом другото училище. Този път кое е различното? И като визия, и като усещане. Очила косата ми показва. А вътрешното чувство какво е? Различно ли е? Весело играем си нещо. С кого си играеш? И каква е играта? Като че ли другите играят, пък аз се опитвам да съм с тях. Защо така? Кое ти пречи да се включиш напълно? Повече ги наблюдавам, по-малко участвам. Тоест предпочиташ да бъдеш наблюдател, отколкото участник. Така ли? Каква е причината за това? Радвам им се, като играят отстрани. И се чувстваш добре, така? Да, не държа на всяка цена да тичам там. Добре. Продължаваме да се връщаме назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вече си на 5 години. Опиши ми как изглеждаш и как се чувстваш на 5 години. Хола в къщата, където живеехме. Лято. Разхождам се из къщата. Как изглеждаш? Не се вижда. А усещането ти какво е? Нещо съм изцапала около устата. С какво? Май със сладко. Нещо сладко е. Да. И добре ли се чувстваш на 5 години? Като че има някой вкъщи, ама не виждам кой е. Не знам, ще мога да изляза от хола. Знам къде са другите стаи. Пък седа там. И си сама в хола, така е? Да. А защо не можеш да излезеш от него? Искаш ли да излезеш? Не съм сигурна. Май искам да отида на балкона. От него виждам там детската площадка. Тук ми е добре. Добре ти е, така? Да. Добре. Продължаваме да се връщаме назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вече си на 2 години. Опиши ми как изглеждаш и как се чувстваш на 2 години.
Видях баба ми. Какво е млада. И дядо. И ти си там при тях, така ли? Не знам къде сме. Какво има наоколо? Има някакви много хора. И какво се случва? Навън сме някъде. Дядо е цивилен, не е с униформата. Май отиваме на разходка. И прави ли ти нещо така по-особено впечатление? Държат ме за ръка от двете страни двамата. И как се чувстваш между тях? Много ми е хубаво. А какво виждаш през очите на това 2-годишно дете, което си? Хубаво ми е, подкачвам тия плочки цветни на площада. Прескачам от плочка на плочка. Безгрижна работа. Mm-hmm. Чудесно. Добре. Продължаваме да се връщаме назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вече си новородено бебе. Опиши ми как изглеждаш и как се чувстваш като новородено бебе. Нещо ми боли ръчичката. Коя? Лявата или дясната? Дясната. Защо те боли? Там на лъкътя. Не знам. Някакви светле. Лекари. Наоколо. Надвесени. Какви са им физиономиите? Бързат нещо. И какво се случва? Не знам. Като че майка ми някъде там вляво. Но ти са около мен, не са при нея. И ти как се чувстваш? Освен болката в ръката. Какво чувство имаш? Наблюдавам ги. Се суетат. Един лекар мъж е тук вляво. Да. Нещо ми прави. Нещо ти прави? Нещо на коремчето, не мога да разбера. Ей, там е прозореца насреща. Какво се вижда през прозореца? Дърво има. И вятър малко. Като че е светло. Да. А топло ли ти? Не е едно небе. Не е прозореца ми врата, като на балконче. Аха. Отворено е. Топло е, аз съм... Топло ми е. Нямам нищо върху себе си, нямам дрехи. Добре. Продължаваме да се връщаме назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вече си в майчината отроба, 1 месец преди да се родиш. Опиши ми какво виждаш и усещаш в майчината отроба 1 месец преди да се родиш.
Червено виждам само. Друго прави ли ти впечатление? Държа се очите затворени. А как си чувстваш? Виж колко ми е уютно. И също никъде не ми се ходи. Ми е скучно. Я виж и почувствай майка ти как изглежда и се чувства 1 месец преди да те роди. Виждам ръцете. Тъжно е. Плаче понякога. Шуф. Защо плаче? Я свържи съзнанието си с нейното, да видим защо плаче, каква е причината. Самотно е. А на теб как ти се отразява това, че тя е тъжна и плаче? Сам ме взимал. Много ме обича. Добре, продължаваме да се връщаме назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега ще видиш и ще почувстваш момента, в който твоята душа влиза в плода, в майчината отрова. Опиши ми този момент и усещането си за него. Някаква светлина виждам. Как изглежда тази светлина? Като стълб. Вертикално или хоризонтално? Вертикално. Така. И какво се случва? И като прах на силно слънце. Се изсипва се едното. Къде? И какво е усещането? Това е много леко. Там е нещо черно, тъмно, долу. И при самото въплъщение, какво е чувството? Чудно ми е спокойно. Силна емоция, като беше тази светлина и сега едно спокойствие. С каква идея се въплъщаваш?
Знаеш ли какво ти предстои? Каза, че да съживя нещо. Да съживиш нещо. Какво е това нещо, което трябва да съживиш? Как изглежда то? Тъмно, като... Не мога да разбера какво е това. Фокусирай го по-добре и ми го нарисувай с думи. Това като... Явно е ембрион неразвит още, защото е тотално безформено. Тъмно, кафяво, червено, розновато нещо. И какво символизира този ембрион? Той като предмет е, като че не е неодушевен. По какъв начин това, което виждаш, е свързано с предназначението на твоя земен живот? Това почти не мърда. А какво си иска от теб? Да му дам живот. Той ще умре. Той почти е завотишъл се. А как можеш да му дадеш живот? Какво си иска от теб? Някакси... да стане светло при него. Да му дам сила да живее. Как можеш да го направиш? Виж начин. Те се вливат. Просто една мощна сила му дава. Всъщност не я давам аз. Някак си идва. Откъде идва? Я виж. Я виж. Отгоре някак си. И става много... Вече не е такова тъмно нещо. А ти как я предизвикваш тази сила, която идва отгоре, да идва? Или защо тя е избрала те? Да се проявява чрез те. Да стане светло. Виж и ми опиши как изглежда връзката ти с тази сила. Тя се преля някак с нас. Отзад в гърба.
И какво става? Вече ние не сме двателно на нещо. А какво? Вече имаме желание. Каква е същността на това желание? Да продължим. Да продължите напред към какво? Виждам нещо. Виждаш или не виждаш? Не виждам нещо. Добре. Продължаваме да се връщаме назад във времето. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега ще видиш и ще почувстваш момента, когато си била зачената. Опиши ми този момент. Какво се случва? Все едно падам от някъде. Усещам се лека. Леко ми е, блаженно ми е. А с какво са те привлекли тези двама родители? Какво усещаш да те привлича към тях? Не се чувствам привлечена. А защо точно чрез тях слизаш на физическо поле? Защо точно те?
Имам чувството, че мъжа не ме иска. Тоест баща ти не ти иска, тъй ли? Я да видим каква е била първата негова реакция, когато разбира, че жена му е бременна. Боже. Какво каза? Никакво. Нито се радва, нито се ядосва. Усмихва се, ама... Ама какво? Вътрешно какво чувства? Свържи съзнанието си с неговото и ми кажи какво чувства вътрешно, когато разбира новината. Не иска, само грижи. До сега му е леко, весело. Ще трябва да му се промени живота. Само. Толкова ме е добре до сега. Да. Я сега прехвърли съзнанието си върху майка си. Свържи се с нейното съзнание, да видим пък тя как отреагира, когато разбира, че е бременна с теб. Смее се, тя е толкова щастлива. Да се смее глуповато. Ще не знае какво предстои. Да, щастлива много. Да. Тя е като дете. Толкова е малка. Те са в кухнята. А там някои други хора. Май са баба и дядо в другата стая. Чуваш ли нещо да се казва? Нещо си шушка до татъка, баба и дядо. Остави ги, остави ги. Баба на дядо, не? Да не отива при тях. Добре. Я сега да видим мястото в духовния свят, откъдето идва душата ти. Опиши ми това място в духовния свят, откъдето идва душата ти. Широка пътека. Аз пак съм сама. Вляво и отясно има групи. Някакви жужене.
си знам къде отивам. Ти си знаеш къде отиваш. Mm-hmm. Какво знаеш? Къде отиваш? Да уча направо. Там на края на пътеката имам да уча. Какво имаш да учиш? Какви са уроците, които трябва да научи душата ти? Искам всичко да знам. Пък ми каза, че не може всичко така. Наведнъж. Да. Аз искам всичко. Я преди да видим целите и задачите, които са ти поставени за настоящия земен живот. Първо, премини през тунела на времето и се озови в последния си минал живот преди настоящия. Да видим в последния си минал живот преди настоящия какво се е случило. И ми опиши къде се озоваваш и какво се случва. Някакъв пожар има. Някакви хора тичат. Аз съм под някакво... Не съм под нея. До мен е някаква каруца. Съм на земята. Ти какво си всъщност? Мъж, жена, дете? Но чувството, че съм жена, аз не се виждам. Виждам ме там отсреща по огньове, нещо гори много. Да видим какво се е случило, какво се случва. Това е някакво село. Нападали са го. Война ли има? Пушки. Мъже има с пушки там много. Той почти няма останал жив. Всъщност. Тук, там някаква жена вика. Да, изгорели са всичко. А с теб какво се случва? Аз съм на земята. Ти си от жителите на това село, така е? Да. Загинали ли са твои близки? Имаш ли такова чувство? Не. Все едно пак съм сама. А как си се озовала там при тази каруца? Аз не съм от това село. А откъде си? Пътувам. Не съм жена, мъж съм. Сега
сама съм. Пътувам с тази кола. С каруцата. Такава, да. И Не, търгувам аз. търгуваш. Отивам към това село. Някаква стока имам. Я да я видим как изглежда тази стока. Каква е тя? Някаква храна. Не мога да разбера какво е това. А какво е себеусещането ти? Що за човек си? Нямам семейство. И какво ти... Важното ми е да си търгувам. Това ли е движещия мотив в живота? Да. Ходи си от място на място. А как си казваш? Нино. Нино. Добре, и какво се случва с Нино? Търгувам, за да имам пари. Важно ми е да имам средства. И това е основната Да. задача, смисъл на твоя живот. Да. Да имаш пари, да имаш средства. Обикалям, дори си нямам май мое място така. Нямам си дом. Малко чергарски живот. Да. Добре. Какво друго трябва да си припомниш от този твой минал живот? Нещо друго важно и съществено. Надменна съм. Надменен. Всъщност всички са някакви, не са... Нищо не струват. Не уважавам хората. И друго, какво е характерно за тях? Лъжа ги даже. Измамвам ги по-скоро. А има ли някакви последствия от всичко това? Измъквам се. И тръгвам на другото място. Изобщо не ми е дреме. Какво друго трябва да видим от този твой минал живот? Станал съм сирак от малък. Нямам си никой. И Май никой не ме интересува. това как ти си е отразило върху формирането на характера, на личността? Никой не допускам на себе си. Суров съм с всички. Нито приятели имам, нито искам да имам. А Воинствено, враждебно настроен към света. добре, а това как ти кара да си чувстваш? Щастлив ли си? Харесва ли ти този начин на живот? Сигурно ми е, като с никой си нямам вземане даване лично. Не чувстваш ли да имаш някакви по-близки хора, така, контакти, приятелства? Не искам.
Защо ни? Страх ме. Страх ти. Да не бъдеш наранен? Да. Да. Добре. Мини сега към последния ден от този твой минал живот, да видим в последния ден от него къде си, как изглеждаш, как си чувстваш. Тръгвам от едно място, около колата. Волска кола. Има и повече жени с бели събратки. Не като че са някакви струпани. Но аз викам, стига толкова, тръгвам, стига. Лицата им са притеснени. Искат да остана като че ли. Аз не мога да им помогна. И ме ще занимава. Чивам се. И да видим какво се случва. Дървета. Аз го приближавам. Пушек черно. Става все по-тъмно. Тук нещо не е наред. Почти няма живи хора. Някакви последни тичат. Една жена е там. Аз се свивам долу при колата, при колелата. Мирише на кръв, на смърт. Много е гадно. И какво се случва с теб? Май случайно. Ай така стрелят някъде някакви последни сини, такива тъмносини дрехи от вълна. Жени. Като куче. Намерам като куче за. Какво изпитваш в момента на смъртта? Топло ми е, много ми е топло, топлина. Всъщност ми олекна. Горещо ми е тук в корема. Май прострелване. Горещо. Пари. Тървах се.
Виждаш ли си тялото от страни, отгоре? Как е? По кръп. Така главата ми е на една страна. Левия ми крак е свит, ръцете са ми нагоре, явно са ми простреляли. Ма случайно дори. А вече твоето чувство какво е? Усещането ти след напускането на физическото тяло? Че нищо не свърших в този живот. Че нищо не си свършил в този живот. Какво осъзнаваш? Нищо не можах да направя този път. Просто. Не можах да се преборя. Мини към сцената в духовния свят, когато се прави преглед на изминалия ти живот, да видим какво се случва. Това много бързо се изнасям нагоре. И къде отиваш? Нямам търпение да се махна от това. Да. Вкъщи съм се. Вкъщи си. У дома си съм, да. Как изглежда това? Светло. Топло. Олекна ми най-накрая. Някой посреща ли те? Далечината там. Възрастен някой сещам. Мъдрост. Най-вероятно твоя духовен водач. Той ли? Да. Как изглежда? Опиши ми. Дълга тъмна коса. Не е възрастен, усещам мъдрост. Не изглежда толкова стар. Мустаци има така дълго ги се спускат към брадата. А облеклото му какво е? Светло, сиво, сребристо. И как те посреща? С какви думи? Навръщане малко. Защо? Очите му са топли. Само лицето му се мръщи. Защо се мръщи? Нещо не е доволен. Я да видим какъв преглед на живота ти прави той. Какво ти казва за изминалия живот? Никак не съм се слушала. Не съм се слушала, не съм се справила с ината на това физическо същество. И не съм се слушала в това, което съм направила. В какво отношение си се провалил? Какво си искал от теб? Ти Да не си... го владея. Кое да овладееш? Някаква вироглавост, някакво опърничевост. Винаги е наопаки това, човече. На инат, на пука, да го владея, да го умекотя, да може да е по-добро. А ти не си... Голяма борба. Беше, да въобще не можех да се справя. Тоест си останала пак също вироглаво човече. Толкова трудно, толкова еднато, толкова
чак зло, лошо. Аз съм толкова слаба, не мога да се справя с това същество. Направо се отказах всъщност. Да. Добре. Сега направя връзката. Време е да се придвижиш до залата за избор на тяло и вариант за настоящия ти земен живот. Да видим какво се случва там. Тамен под. Аз съм сама. Абе, не съм сама. Като че отзад зад мене има три. Ама аз трябва да избирам. Колко варианта са ти предложени? Направо нямам избор. Нямам вариант. Само един. Само един. Кои са тези, които те заставят, нали, да приемеш този вариант? Усещам ги, не ги виждам. Какво усещаш? Много мъдрост, много обаче сила. Зад мен в дясно се случва сила. Силна светлина. Средата е сребриста, той е духовният вдач. Ама чак и на него му казва тази сила вдясно. И той го е послушал. Че само това е вариант. И вляво има още едно същество, така ли? Да. То какво е пък? Цвета какъв е там? Розовине. И какво усещане придобиваш за него? Добричко. Дава ми любов. Дава ми подкрепя ме. Топлина ми дава. Добре. Да видим защо те насочват към този вариант за живот, свързан с това физическо тяло. Какви са техните основания да го направят? Какво искат от теб, приемайки това тяло и този вариант за живот? Помагам. Да се науча да помагам. Да правя всичко за хората. Да обичам. Той е добро същество. Как целите и задачите, които са ти поставени за настоящия живот, по какъв начин са свързани те с последният ти минал живот, към който се върна?
предишния имаше много жестокост. Трябва да се справям с това. Изпухливост, ненадливост, чак агресия. Не е жестоко с агресия. Такава нетърпимост. Трябва да умекотя, да съм по-блага. Да давам. И да не чакам да получавам. Предишния исках само да получавам. Тоест, това трябва да го промениш. Друго какво трябва да промениш? За да изпълниш своето предназначение. Да давам. Любов да давам. Не материално. Не става с това. Добрина, да помагам. Да се загрижа за хората. Да се грижа за всички. А не само за себе си. Даже аз не съм важна. Да. Това, което сподели, че сякаш твоето търпение има граници и така в един момент идва и рязко и отраз прекъсваш връзката с мъжа до теб. Защото усещам, че не получавам това, което не се иска да получа. А какво трябва да осъзнаеш? Оглеждайки си в светлината на този минал живот и съобразно целите и задачите на настоящия ти живот. Какво трябва да осъзнаеш в взаимоотношенията с мъжете, които имаш? Не трябва да очаквам да получавам каквото аз си мисля, че трябва. Акцента трябва да падне върху какво? Какво се иска от теб? Да оценя. Не да искам още и още. И не оценявам. Много набързо забравям хубавото. Има ли нещо друго важно и съществено, което трябва да видиш, да почувстваш и да осъзнаеш за настоящия ти земен живот? Да не се страхувам толкова. Все ме е страх за мен. Да се отпусна малко, да го живея всъщност. Аз го мисля за вече финала. И не се вглеждам в това, което минава покрай мен. От гледане напред. Тоест, какво пропускаш? Пропускам всичко край мен. Настоящето го пропускам. Пак изпускам всичко.
Как трябва да се промениш, за да не изпускаш пак всичко? Как изглежда образа на твоето щастие? Или по какъв начин трябва да живееш, за да си чувстваш щастие? Да се отпусна. Трябва да се отпусна. Сега е страх, че ще ме наранят. И за това не се отпуска. А трябва да се отпуснеш. Те съм на штрек. Да. Добре. Все някой нещо ще ми рани чувствата. А не би трябвало да се страхуваш. Така ли? Да, трябва да не се страхувам. Даже е много по-лесно. Ще е много по-лесно, ако нямам едно на ум. Когато дойде при мен за регресията в предварителния разговор, аз забелязах с какво огромно доверие ме гледаш. Откъде идва твоето доверие към мен? Откъде ме познаваш? Откъде познаваш душа? Ние се познаваме. Ние си говорим така отстрани от другите. Но сме си равни. Даже много сме си близки. Ние си говорим как ще се справим. Не си много не весело, как се казва. Блажен, усмихнат. И на мен ми вдъхваш това. Да, ще видиш. Даваш ми увереност, като си говорим, да. Много ми е спокойно, като си говорим. Тук в страни от пътеката. Ние много често си говорим. И сме много близки. Много. А сега защо се срещаме в настоящия земен живот? Да ти напомня. Ти ми каза, че този път ще се справя. Тогава, като си говорихме последния път, преди да тръгна. Съм ти казал, че ще се справиш този път. Да. И сега просто ти го припомням с тази регресия. Чудесно. Сега ще почувстваш как твоя духовен водач поставя дясната си ръка върху главата ти и те благославя. През неговата десница, под формата на бяла светлина, потича благодатта на Светия Божи Дух, която прониква и изпълва цялото ти тяло. Всяка една клетка от тялото ти затрептява с тази благодатна светлина. Цялото ти тяло се превръща в светлина. Ти си същество, изтъкано от светлина. Ти си светлина и всичко е светлина, защото светлината на Божия Дух е в основата на всичко съществуващо.
Светлината на Божия дух е сърцевина на цялата Вселена. Светлината на Божия дух е и твоя действителна същност. В момента ти си същество, приобщено към света на Божествената светлина. Опиши ми визията си и усещането си на същество, приобщено към света на Божествената светлина. Много е леко. Това всъщност нещо не изглежда толкова трудно. Едно леко. Вътрешно усещане, да, че знаеш всичко. Искам още по-нагоре. Тегли ме. Всичко е светлина и пълнота. Добре. Сега ще видиш и как изглежда твоя сърдечен кристал. Това е твоята най-вътрешна и съкровенна същност, проекция на душата ти. Опиши ми формата и цвета на твоя сърдечен кристал. На корабчета. Не знам каква е тая форма. Като това две пирамиди, слепени с основите си. Ама много ръбчета по много страни. Светло синя, чак ослепителна светлина. Когато го съзерцаваш, имаш чувство, че сякаш се сливаш с него, че си едно с него. Какво изпитваш? Въртя се. Усещане за вещегловност, чак щастие, радостно, приятно. Толкова добре се чувствам. Когато си в своята най-дълбока истинска същност. Да, много ми е добре тук. Въртя се. Дай ставай по-тъмно си. И мрачно дълбоко морско синьо. Маняка. Така потапяйки
вглеждайки се в дълбините на своята същност, какво ти просветва? Какво осъзнаваш? Дълбоко в себе си съм спокойна. Изобщо не се струва. И трябва да го пренесеш това нещо и в земния си живот. Да. То няма нищо страшно. Чудесно. Няма нищо страшно. Вече можем да вървим към финала на регресията, тъй като тя изпълни своите цели и предназначения. Аз ще започна да отброявам от 1 до 10, а ти ще започнеш да се завръщаш към тялото си и към настоящия си живот. И когато стигна до 10, ти ще бъдеш вече напълно в тялото си и в настоящия си живот, съхранила в себе си живи и ярки спомените от тази регресия, приближила се до собствената си същност, придобила вътрешна яснота и изпълнила с едно прекрасно и вдъхновяващо усещане за спокойствие, лекота и щастие. До 2 седмици след регресията твоето съзнание ще бъде по-отворено към духовните измерения и можеш да получиш някакви нови и допълнителни прозрения, било като мисли, които ще ти хрумнат, или като съновидения, които ще ти се дадат.